Това е разликата между симулация и симулакрум. Как ни влияе дигиталната среда и опасностите или ползите, ражда основно тя. Симулациите, наречени социални медии, част от нашата среда ли са или са нещо съвсем отделно? Днес обсъждаме тези и серия допирателни теми с стоян Ставро и Калина Петкова. Приятно гледане! Стоян знаеше, че според мен със сигурност живеем в симулация. Не ми, ми съм сигурен. Значи, днеска, днеска бях в близо 10 часа срещи. Ага. А, имаше къмто 30 и нещо деца, които тичаха из офиса, нали, там ходят, там блъскат се по коридора, там те са ни такива стъклени неща. Мамата се страка, супер тегаво. Звънаха ми от а, а, някакъв магазин да ми кажат, че са ми дошли обувки. Аз обувки даже не съм си поръчвал. По някое време нали, получих мейл пак от поредния там нигерийски принц. Нали, естествено, печели там милиарди долари и така нататък. Паралелно с това нещо, серия неща от моята реалност лека по лека започват да се разпадат. Примерно, моята етажна собственост и покрив над мене не, е... Там се са... симулация, със сигурност. Тоест, толкова а неща... А футбола каква симулация пък? Толкова неща е от целият, ми, целия ми, ландшафт и от целият ми свят. Просто ако решиме да ги изследваме от гледна точка на вероятности, което значи, че на мен ми е любима тема, нали? чисто mm. физическия свят, и те са безкрайно малко вероятни и те са някакви неща, които ако се опитаме да си представим бъде, наистина това как е възможно да се случи, най-вероятно ще ни е трудно да мога да, да го устойностиме дали това наистина е било възможно да се случи, ако искаме да го фаркастираме предварително. Чуждици. Не те ли навярва, Какво? Форкастрираме. Форкастрираме е друго. Форкастрираме. Да, не знам, но... Форкастрир... се от тая дума, не той използва. Аз... пак няма ли български думи? Аз не бих искал да бъда форкастриран, да. защото това вече ми звучи много, по, много по инвазивно Та, <laughs> да. цялата, цялата тая излишна пледуария, която изсипах да. а, сега, просто е с цел да ти кажа, абе, явно дойде този момент в годината, mm. в който изцяло съм се отчаял и съответно yeah. мисля, че всичко е симулирано. Ти усещаш го по този mm. начин. Сега в момента, да не да знам, а, гледам да не мисля такива фил... толкова дълбоко философски философи, <laughs> да не всичко, е симулация. Или дали има свободна воля, да речем. Съкат, има време, има време, а, време да, и за това. Да, и затова има време, но а, мен ми се струва, че всъщност а, симулацията като понятие е. Антагонист на реалността. Тоест, в момента, в който ти ми говориш за симулация, означава, че предполагаш наличието на някаква реалност, т.е. на някаква твърда почва. Mm -hmm. а, симулацията предполага а, някакво приближение, което обаче не е достатъчно, за да те убеди до реалността, която обаче съществува отвъд тази симулация. Така че, говоряки за симулация, ти оставаш на твърдата почва на реалността. Така че, дълбоко в себе си вярваш, не? ти си оптимист в това, че реалността съществува. Просто това, което виждаш, е някакво нейно копие, с което ти не си съгласен, тъй нали? като не е достатъчно жизнеспособно в твоя феноменологичен опит, да речем. Което е с малката забележка, че когато ние говорим за такъв тип симулация, имаме идеята, че нямаме същото ниво на контрол, което се случва в рамките на тази симулация и още повече нали, някой друг има някакво ниво на контрол върху тази симулация. Тоест не са нормални естествени процеси, а има някаква агентура, която е свързана с симулацията. Ако тя има автор, ако има контролираш, нали, не е издължително една симулация да има а, така как да кажа изпълнителен директор възможни са симулации, според мен. капиталистическите са... симулации. Е, сега, не ме търпай за рогата. <laughs> В смисъл, няма нужда. А, просто казвам, че има симулации, които може да са down up, нали, отдолу нагоре. В смисъл, може да симулират, без да има някой, който да блупринт, така да има план по който да се случи тази симулация. Така че симулацията може да е резултат от натрупване на, на различни въобразимости mm. на много различни хора. това, между другото, се случва в културния свят, да речем пък, а пък да не говорим за езика. Ето една симулация на реалността. Езика. Тя как се случва? Да, има бан там. Един институт, казва кога и как ще се произнесе думата, но реално това си е демократичен процес. Утре, ако почнем да фуркастрираш и там всичко останало. Да не форкастрирам, само искам постоянно. Всеки ден искам да фуркастрирам. гледай, какво става. стане симулация. Но когато това не е ли обща форма на Някаква форма на делюзия или нещо такова смисъл, когато се формира отдолу нагоре. Мисля, пак ли го наричаме симулация? Ми да, въпрос е, какво какво наричаме симулация? Окей, симулация. Време за дефиниция. Пускай някакъв. Как беше така? Та, да. Е много дефиниции, най-различни дефиниции, но тъй като днес ще се опитаме, може би да влезем. Uh, дай да форкастрираме това понятие, <сък> да го направим нали, на две поне. Uh, това бифоркираме тук. А, uh, не а, бикастрираме, добър, да, друго, да. <сък> но, но да го направим, нали, както и а, uh, го разделя на, на симулация и на симулакрум. А, това няма е нищо с Ханкрум, а, но имаме две понятия, които все по пак се отнасят през някакво различие помежду си. Симулацията е копия на оригинал. Най-просто най казано. Симулакрума е копие без оригинал. Тоест, ако ние направим а, някакво копие, което. Нали, винаги е с някакво приближение без да е идентично на оригинала, ние имаме симулация. Колкото по-добро е това копие, колкото по-интерактивно, може да е интерпасивно, както казва Жижек. Нали, но така или иначе, копието а, така е някаква еротика около оригинала и тя има определен степен на успешност. Докато симулакрума, за разлика от а, симулацията, е нещо, което играе собствена игра. То няма оригинал. И е много по-силно в този смисъл от идеята за оригинал. Затова тази симулация е всепогущаща. Тя е много по-мотивираща, да речем, един пример, може би, наистина, една търговска марка, която е, трябва ли да. Славаш някакъв... Рацио. Примерно, добре. Рацио, примерно, няма такова нещо. Оригинал, има ли рацио? Ето. Аз съм оригиналът е, на е, рацио, да. Okay. Но, да. Но тази търговска марка, или там в случая не е марка, не е нужно да е търговска всъщност, нали, тя създава сама по себе си реалност, която е без оригинал. Затова Бодриар може да я нарече хиперреалност. Нали, това е hmm. реалност по-силна от реалността, докато копието и симулацията е реалност, която е по-слаба от реалността. А, uh, в този смисъл тя е псевдореалност. Така че симулацията е псевдореалност и тя се доближава до оригинала, докато симулакрума е хиперреалност и тя замества оригинала. Така че това е първото, може би, разграничение, mm. за да продължим по-нататък с разговора. И тук, естествено, по старата традиция на Vox Nihil, след като сме си говорили 10 минути, час? вече е редно и да ангажираме и гостенката ми, Калина. А, това, това, ми е любимата част. Нали? Винаги, винаги искам първо да метнем малко капитализъм да, неща. Нали? Хората има ли гости, няма ли гости. Да, той даже пива, даже и камерата показва само тебе. Нали? Даже аз съм такъв глаз зад камера. Те, да, Крина, виждаш, тук се опитаме малко в началото нали, да, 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 започнем с някакво проблематизиране на тия две понятия. И аз тук имам някакво количество даже въпроси, като, като за начало. А, примерно, едно от първите неща, които на мен е, а, ми идва по-скоро като като допълнително разграничаване е, има ли в такъв случай някакво допълнително разстояване на симулация от модел и от приближение? Мисля, тези три неща практически синоними ли са? Защото пиам, чисто, когато говорим за наука, тези неща са обикновено различни неща. Това, което а, Стоян каза за симулацията, ние обикновено го наричаме модел. Това е модел, който е с някакво количество точност. Или, с, или е някакво ако е, някакво на някакви статистически данни и така нататък, те са някакво приближение, което ни позволява с някаква отново точност да замериме нещо. Аз приемам в моята глава за момента тези три неща в рамките на това, което писаме, не мога да ги разгранича. Ако се опитаме целенасочено да разграничаваме, със сигурност можем да стигнем до джингъл, дефиниция за всяко uh -huh. едно. Въпросът е, а, а, дали е необходимо, каква е крайната цел. Uh -huh. А, тоест, ако упражнението е чисто теоретично, могат да се направят такива дефиниции. За мен е по-интересно, когато наблюдаваме средата, силно медиатизираната среда, с а, всичко, което се случва в интернет, там това нещо е малко по-насипно. Uh -huh. И начина по който хората го живеят, всъщност от правната точка, в която аз влизам в разговора, е предимно през това как хората живеят този свят. Дали е реален, хиперреален, псевдореален и така нататък. Те го живеят смесено. Не uh -huh. отделено в коловоз, че тук живеем отдела, тук живеем това, тук онова. По-скоро въпросът е в това какво се получава като среда, в която ние пребиваваме, среда, в която израстват а, новите поколения. И какво може да очакваме за в бъдеще това да роди като обществени отношения, навици за общуване, не обществени uh -huh. на по-голямо ниво, ами включително в тесен кръг, как се общува в най-личния кръг, по какъв начин си повлиян от а, симулацията и симулакрума, когато общуваш с хората, които са важни за теб. Това как ще повлияе социалната тъкан в бъдеще. Моята мисъл някъде на там отива, когато говорим за симулация и за симулакрум. Uh -huh. Добре, но Обикновено, когато казваме дали нещо е важно за, за някаква група от хора, или за теб, или за мен и така нататък, а, ние все пак слагаме някаква важност върху тези неща, защото знаеме какви са те. Тоест, .е. по какъв начин може да изследваме тия понятия, ако все пак не заложиме някакви основни рамки. Нали? Примерно, аз заради това натискам Стоян всеки път по тази тема за, за а, дефиниции тъй като а, дефиниции могат да са и оперативни, могат да са свързани с какво хората най-често ще идентифицират като този набор от неща, които са симулация, този набор от неща, които са симулакъм, този набор от неща, които са пилно модел и така нататък. Тоест, трябва да намятаме, ако не може да сложим думички, които да го опишат нещо, поне да намятаме примери, които мислиме, че ето това е едното, това е другото, това е третото, за да може да ги проблематизираме тях. Стоян, според мен, добре ги каза вече псевдореалност и хиперреалност. И а, ако се върнем към ежедневните жестове, участието на хората в дигиталния свят, можем да кажем, че. А, псевдореалност е или да кажем симулация е когато ти направиш едно обикновено действие а, в а, Facebook, Instagram или която и е да било социална uh -huh. мрежа, нещо снимаш, uh -huh. напишеш, а, качиш го. Uh -huh. Голяма поредица от такива действия. Особено такива зад, които не стои непосредствено оригинал, вече оформят симулакром. Нали? Това би била разликата. По-скоро в тежестта в натрупването. Uh -huh. Броя симулации една върху друга, които оформят нещо, което вече е а, качествено различно и което няма непосредствено оригинал. Uh -huh. Примерно Алф. Има ли Алф? Технически проблемът има Алф. Е, като хиперреалност. Да, да, например, Алф е някакъв пичага в костюм. Нали така? Той, т.е. има Алф. Това не е Алф. Това е актьора, който, примерно, играе Алф. Uh -huh. Но Алф си Алф. Да е така. Има фенове тук, които не ги пипай, не, не, не ги дразни. Да. Има повече фенове на котки, които не ги пипай. Котарака в чизми. Да. Да, много анимационни герои, между другото. И сега в момента това пране uh -huh. на вселени, виртуализация на герои. Не случайно авторските права се разрастват до герои. Никой да не ми бара котаракавчизми, чизми, защото това си е моя Нали, uh -huh. Примерно втория, там последно желание. И наистина, това е брилянтен филм, според мен. То, аз лично да не, не позволявам на никой да бара котарака в чизми така се създават. Това, е, това са най-силните неща в момента. Те, са, те могат да мобилизират огромни количество ре, реални хора. В името Точно. на какво? На герои. Тук мога даже mm -hmm. да, да ти дам конкретен пример. Когато излезе mm -hmm. първия Puss mm -hmm. голямата ми дъщеря беше три годишна и а, я заведахме да го гледа. Тогава беше дошъл в а, България оригинален маскот за не знам си колко десетки хиляди а, долара mm -hmm. от студиото. И той беше в киното, където е прожекцията. Тя беше убедена, че това е Котарака. Mm. Не можа да възприеме концепцията, че това е костюм на Котарака. Това просто беше Котарака, който е тук за филма. Яко. И, но това не е само 3 годишни не Да. И 30 годишни, и 60 годишни, нали? Смисъл, много хора вярват в, в такива, нали? Как същества. Е, ето тук е много интересния момент, защото тук е терена да. за политическа злоупотреба, mm -hmm. или дори не за политическа, ами за всякакви всяка, вид обърквания, които могат mm -hmm. да възникнат, когато а, а, симулациите са в нехудожествена, ами някаква интелектуална посока mm -hmm. и а, много, много хора се ловят. Окей, okay, ние по-скоро можем да. В случи, да направим вече някакъв анализ за полезност на тези неща. Сега, когато говорим за неща, които са художествени, нали, те по дефиниция трябва да бъдат такъв тип неща. Нали, те са то е нещо, което е било продукт на ума на някого, и то има е по-скоро развлекателна цел и така нататък. До някъде цел да смелиш реалността по uh -huh. друг начин. Нали? Пак е инструмент, да кажем, би могло да бъде. Добре, но ние също така казахме, че нали, това може да се използва за серия други неща. Тоест, какви са по-скоро местата, където това пребивава, а прямо според тебе не би следвало да пребивава. Има ли нещо, което, има ли някаква граница, след която по-скоро това е проблемно. Има ли някаква сива граница, където може да се използва по-художествени образи и прочие, така че да са полезни всъщност за обществото. Границата, според мен, е най-вече в а, натрупването, в uh -huh. общото количество от времето ни, което преминава в а, някаква симулирана среда или време, което преминава в непосредствена среда. Тоест, основният отпечатък, който uh -huh. променя начина по който живеем, начина по който мислим света, начина по който взаимодействаме с света, за мен се определя от това колко време. Съвсем непосредствено пребиваваме онлайн в а, социални мрежи. Uh -huh. Кръгът ни от общуване, от хора, с които общуваме, е подменен от кръг, който познаваме изцяло онлайн. Обменяме мнения, влизаме там в някакви скандали, пишем коментари и така нататък, вълнуваме се за някакви неща. Ето това е границата на полезното и зловредното. Идва някъде там, когато загубим чувствителност. За това, кое е непосредствено, съответно, uh -huh. по-важно, и кое принадлежи към а, тази сега, дали ще е симулация, или ще е симулаквам по-скоро по дефиницията, честно казано, дори за мен не е чак толкова важно. Да, Аз ще ти отбележа. Ние това, което казваме, че не конкретно само така наречени, там симулакроми са проблеми. Не само тези а, художествени измислици, образи и така нататък са нещо, което а, може да е вредно, а по-скоро ни казваме, че стига да не е баш физическата реалност, където ние сутиме тук на една маса и пиеме вода и говориме неща. Всичко останало потенциално е вредно. Защо? Не, всичко останало потенциално е вредно, ако предозираш. Това е вредно, ако стоиш тук uh -huh. на тая маса 36 часа и пиеш вода и говориш 36 Казах 6 ти часа. Казах ли Той в момента е вредно вече. Ще е Казах, Казах ли ти го? Да. А, а... Особено на тези столове, Това трудно се предозира. Докато с другото да. се предозира много по-лесно и за това прави впечатление и за това се проблематизира да. толкова често, защото нали ние не сме първите, които го проблематизират по този начин. А защо? В смисъл, тук аз не съм сигурен, че имам а, ясна а, индикация, че това е вредно. А, главно защото ти като дръпнеш колкото време искаш назад, а, ние използваме някакви еквиваленти на това нещо, което казваме, че в момента е вредно. Тоест, Ъм, преди време, примерно основният източник на медийно съдържание ти е бил по-скоро телевизия и прочее, Преди това радио, преди това а, книги, преди това истории, разкази и така нататък. Тоест, ние винаги сме имали някаква достъпност, някаква такава симулирана или несъществуваща реалност, която съвет ни е изяжда някакво количество от времето. Ние сега какво твърдим? Че просто знаем, че имаме повече време, което отива в, в тия реалности, което сме го сравнили с кое. А, и второ, това вреди на кое? На продуктивност? На. на смисъл, откъде може да излечеме някакъв пасив, за да кажем, че това е лошо? Значи, аз като хуманитарист, не, че не се вълнувам изобщо от продуктивността, но не ме води предимно тя. Ти е стоян, нали? По-скоро, колкото по-голям става цялостния симулакрум, толкова по-ключов става въпроса за това как определяме човешкото, реалното. Целта на всички технологии не би ли трябвало да бъде човека да живее по-добре, да е по-осъществен и нещо в тази посока. Ако ние стигаме до точка в която нашите творения mm -hmm. започнат да ни дърпат в обратната посока, по-скоро е време за рефлексия да си кажем. Как е хубаво да възпитаваме себе си, да възпитаваме тези след нас, нещо в тази посока. Иначе, полезно и вредно, това са много условни uh -huh. понятия, нали? Не може да кажем, че наличието на някаква а, така, ам, виртуална или както и да наречем реалност, друга альтернативна реалност е вредна. Uh -huh. Напротив, то, то е много полезно в много отношения. Uh -huh. И то носи много стойност, включително и стопанска стойност. <laughs> висока. Uh -huh. <сък> носи стойности за, за личността, психична и така нататък. Но, но ние тук влязохме в а, това нещо, не като, като е, решихме да го разбъркаме през, нали, хора живеят този живот, правят неща и съответно той е малко по-меси при тях и така нататък. Това е супер. И казахме, ето пример, нали, хората комуникират много повече с социални медии, месенджери и така нататък, където не е face-to-face, -face, е посредством нали, някакъв инструмент. Нали, те там имат някаква комуникация, която е доста по-различна от тази комуникация. И ние казваме, че Ама това май е, ма е лошо. Защо е лошо? Въпросът за мен е колко още има да се развива напред. Uh -huh. И сега, в, нали, ако се опитаме да го построиме, какво следва? Uh -huh. а, а, в. А, Teams, примерно, ако ползваш на работа, не знам какво ползваш, но вече имаш и в вече. LinkedIn има такъв предиктив чат. Някой ти е написал нещо и то ти uh -huh. казва, че може би искаш да му отговориш и yeah, Е-шури sure, или тенкю, или а ah, what about еди кое си. Uh -huh. Значи, това е първата стъпка, в която вече ти се намесва изцяло технологията по този начин. Uh -huh. Сега, а, говорили сте си с чат GTP сигурна съм. Uh -huh. Когато се опиташ да си представиш всичко това, вече напълно в а, а, овладяно. От капитализма и вкарано в веригата за създаване, на стойност и продажба на продукт, какво следва? Примерно, следва чат, който е създаден лично за теб. Нали, ако ти днеска а, си пишеш в Twitter и в Фейсбук с 10 непознати и се псуваш тях и му обясняваш какви са идиоти, как го разбираш живота по-добре от тях. Ти лично, примерно, не го правиш да кажем. Прави го прави. Обаче, под фейк профил. <сълт> но, принципно казвам. В бъдеще на тебе може да ти се предложи чат-компаньон, който да е, Той е само създаден компаньонка, на... Да. Окей, чат-компаньонка, -компаньонка, но това ще бъде даже още така допълнителна стъпка. Какво да, да слушай, не, си, не си. В, а, а, Който да бъде създаден лично за теб, на база профила, който вече uh -huh. е изграден за теб, ти можеш включително доброволно да дадеш достъп до всякакви неща, за да бъде този продукт по-добре направен за теб, uh -huh. пълна индивидуализация. Не, това е една от, така да кажем, мега тенденциите. Индивидуализация, кустомизация, гадна дума, съгласна съм, преди да си го каза, <laughs> описателна. В този случай ти общуваш, не общуваш, а обменяш. Симулираш. Обща. Да, ами аз даже, това за мен е така... Ам, ам, мастурбативно е по някакъв начин. Нали? Въртиш се в един кръг, в който само със себе си и чрез себе си нали, ти осъществяваш каквото там общуване си дошъл да направиш. Uh -huh. Бе, тоест, за нас негативното идва от това, че първо се изменя комуникацията по някакъв а, практически начин. Е Прямо предиктив алгоритми могат да, да ти завършват изреченията или ти започват изреченията, съответно да позволяват нали? ти да кажеш по-бързо това, което така не ще си искал да кажеш. А, и това е проблем. Нали, ние предпочитаме пилно да си го напишеме това нещо или да си го кажеме. А... Не малкото да си го помислим преди да uh -huh. ни го сервират. Да, но, но откъде от е лошото? Мисля, ако ние си представяме, че това нещо е оптимизация от една точка на време, защото все пак трябва нали, да си представим защо съществува това нещо в момента. Нали? Причината то да съществува, всичките предиктив алгоритми, включая там и в Teams, та нали пълно автоматична анотация на някакъв видеокол, което е ново и яко между от нещо, то е именно с цел продуктивност. Нали? това, което вмъкнах като Нали, тема, през която ние нали, да го заходим. Нали, в смисъл, за да разберем откъде идва проблема, къде идва пасива. И тази продуктивност най-вероятно е измерим. Нали, в момента мога да кажем, че Айде да дам тъп пример. Uh, Copilot, нали, който е за програмисти в момента, това, което им позволява да прави е да напишат някакво количество шлака код, нали, така че uh, да могат да им спести примерно някакви 10-20%, не дай си Боже и повече, от времето, в което те извършват някаква работа. Нали. Тяхната работа е вследствие на създаване на такъв тип, нека го наречем, съдържание. По същия начин, ти ако искаш да комуникираш, не си програмист, искаш да изкомуникираш нещо онлайн и така, иначе има някакво количество вмятане на думи, най-често срещани запитвания в момента, Gmail го прави също автоматично. Аз го ползвам доста регулярно, защото то на 90% ми отцелва това, което искам в крайна сметка да попитам, то просто ми пести време. Това от нали, една гледна точка, освен че а, помага на продуктивността, то по-скоро. Единственото нещо, което а, а, успява да направи е да прави малко по, не знам, в мисъл, като, като негативно нещо, единственото нещо, което може би прави е да направи отговорът ти малко по-задочен, малко по-не точно това, което би написал ти, с което аз отново не разбирам откъде идва проблема. Има ли проблем с това нещо или по-скоро е нова технология и на нас не ни е приятно. Доколкото го ползваме за работа, аз не виждам проблем. Когато говорим uh -huh. в бизнес контекст, а, не мисля, че има някакъв проблем. Uh -huh. Когато излезем от бизнес контекста, по-скоро виждам проблема. Това са инструменти, нали? И теслата е инструменти. С uh -huh. теслата можеш да издялкаш нещо, можеш да си издялкаш пищяла до кокал, ако се объркаш. Въпросът е как ще го ползваме този инструмент. Uh -huh. Когато го ползваш за да направиш една задача служебно по-бързо, не би следвало да а има ние проблем. ние използваме инструменти в социална среда, не само в бизнес среда. В смисъл, ние използваме серия неща, които са спомагателни. Ние използваме в момента дрехи, нали, за да не ни е студено, за да не ходим, нали, по... нали както са ни създали и така нататък. Имаме, има функции от нещата, които създаваме. И те не са само бизнес функции или търговски функции. Те са по Сега, Аз не съм съгласен, че примерно всичко е инструмент и той може да се използва за добро и за зло. Нали, това е вярно до някъде. Всъщност една Тесла превръща света нали, в поредица от пирони. Тоест инструмента променя реалността. Нали, той е начин по който ние възприемаме mm -hmm. реалността, начин по който работим с нея, взаимодействаме с нея и така нататък. Така че всеки инструмент има огромен потенциал да промене нещата, а не uh -huh. просто да бъде инструмент в ръцете на човек. Така че инструментите имат огромно значение. И медиите, за които става въпрос в момента, за да разгранича малко понятията за симулация, симулакрум и медии, защото Бодриар също се занимава с медиите, неговата теория на медиите е една от най-сериозните, наистина, да, антикапиталистическа е със сигурност, но а, а, медиите са именно такъв инструмент, средство, среда, посредник и така нататък, който може да е много силен. Uh -huh. Има медии, които просто предават или поне го правят много, така как да кажа, слабо, нежно и, и грубовато и неточно и непълно и ти е ясно, че това е посредник и прочи. Само, че с развитието на технологиите медиите се развиват по един експоненциален начин и в един момент те стават страшно добри. Това са силни медии които така симулират реалността, че всъщност те превръщат в хиперреалност. Mm. Те създават е, тези на симулакроми. Реклами, реклами, реклами. В момента да, живее в реклами. Не? Ето, това става въпрос за, пак, той е филм за Котарака в Чизми 2. Ами той, той, той е от една приказка в друга приказка влиза. Не По същия начин той може да влиза от един рекламен продукт в друг рекламен продукт, то да не те извади от там. Тоест, толкова е добра медията, толкова е силна тя, че не ли, се конкурира с реалността. И това е момента в, която, в който тази медия може да бъде по-привлекателна от реалността. Един от нещата, mm -hmm. Една от нещата, които се притесняват хората, които не искат децата им да потъват по 8 часа, играйки игри, нали, дори професионално, в Facebook Фейсбук или където и да е било другаде, което очевидно е някаква виртуална медийна среда, бих казал, макар че на социални мрежи, социални медии, ясно ме, че са спори за това. Включително теоретично като думички, а, все пак те се предценят именно от това, че а, децата им са извадени от реалността. Наре, те живеят, предпочитат да живеят. Наре, те са пристрастени към нещо, което не съществува. Uh -huh. а, и реално, ако им спреш тока, а, те ще изпаднат свят, който не познават т.е. те са вече дизап... .е. те са неадаптивни към реалността, защото те си преместили всички усилия си това. Нали. примерно дъщеря ми знае да клика по-бързо от мен, ама дали знае да набиват пирони по-бързо от мен. Нали. като отидат нали, в игри на волята, не могат два пирона да забият там. Както и да е. Въпросът е, че нали, ние ставаме неадаптивни към средата, която е нашата реалност, която ние оцеляваме като въплатени същества. И това отнемане на време, Uh, което ние инвестираме в виртуална среда, което аз честно казвам, нямам представа, ако трябва да оцелявам в една гора, къде точно ще ми трябва да кликам с мишка бързо. Нали, смисъл, или пък mm -hmm. да правя с пет пръсти нали, някакви различни команди към а, някакъв таблет. Нали, това mm -hmm. е нещо, което ми трябва само там. Да, наистина, ако живее в една такава симулирана среда, това ми е супер важно нещо. Нали, може би трябва мисто да пишем в първи клас да почнем да цъкаме с мишката. Но така ли иначе, това е притеснение, че ние губим нали, упрени умения, които ни правят по-малко адаптивни към, реал... към реалността, в която реално mm -hmm. рискуваме живота си. А, там, където живеем, ще умрем. Нали, няма да умрем на, на екрана. Ние ще умрем зад екрана. Пред екрана, някъде около екрана. Това, което докато казваше, се е дали има една версия на Стоян Ставро преди 600 години, където стои и си мисли, не, тия деца само стоят и си разказват приказки. Не, те нямат никаква идея какво се случва реално. Няма да забият два пирона. Ако отидат в гората, въобще няма да се оправят само, само тия факани приказки, брач. Малко по-късно, ех, те само стоят и четат тия книги. И само четат тия книги. Има ли, ще дойде мечка, тя книга ли ще му донесе? Няма му донесе книга. Проблема ми с това нещо е, че а, ние казваме, че едва ли не има някаква физическа реалност и другото е тази Симулирана реалност, нали, с всичките неща, които са някакви тежести а, върху времето на а, човек, които в крайна сметка нямат стоеност. Но според мен ние не живеем в а, това нещо. Реалността, в която живеем, е комбинация от всичките тези неща. И има причина хората в момента да ги експлуатират по този начин, защото те имат М -м, ползи от тях. Си има има а, както и ползи от гледна точка на някакво удовлетворение и така нататък. Има ползи от гледна точка на продуктивност. Тоест, технически погледнато в момента. Uh, младите са много по-адаптирани към реалния свят в момента по начинът, по който ние сме го създали с всичките му артефакти, всичките му инструменти или платформи и така нататък, и те са по-пригодни за това нещо, защото реално не ги чака мечка от среща uh, която не е съответно да адресира техните физически способности на ловци и събирачи Нали? Аз А съответно ги чака някаква реалност, в която те ще си намерят работа като кол център след две mm. години. Нали? Смисъл, горе долу, това, е да, типа... това е по-обективното нещо. това, е, мечтата да. на... Да. Е... На, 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 Любо. Това е абсолютно, <laughs> това е абсолютно реалността, в която живеем. Има много голяма сива зона. Тук не става дума, ти целенасочено се опитваш малко да ни упростиш а, това, което се казва. Не, не става дума цяло, за това, така, това, така. Сега, нещата са, нали, има един спектър. И ако тук е абсолютно физическата непосредствена неоспорима mm -hmm. реалност. Някъде в другия край, абсолютният симулакром, нещо, което няма никакъв оригинал зад него, средата има една голяма сива зона. И това, което повечето гласове, които а, изказват някакви притеснения, казват, моя със сигурност, може би и настоян нали, да не казвам от негово име, но че много лесно се потъва от входа в тази сива зона до вжум, mm -hmm. както влезеш и хлътваш в заешката дупка. И в един момент наистина за, особено за подрастващите е трудно. И това си го казахме по време на предварителния разговор, ще да го повторя със същите думи. Това между другото едно... е още известно като легендарния предварителен е разговор. Реален, не просто... Може да не го има някога, никой не знае. Нямаме епизод, където да не реферираме към... да, трябва да ги записваме, брат. е? Да ги слагаме тези, които в момента, Тези поколения, които в момента а, порастват, те се социализират и се инкултурират през социалните мрежи. Uh -huh. Повечето неща, те се срещат с тях първо онлайн. Големите теми от човешкия живот, това, което е най-важно в живота ти утре, това, uh -huh. което, когато легнеш един ден да мреш, ще си кажеш, да, беше хубав живота, беше смислен или не беше. Всички тези теми, те се случват на живо, а децата се запознават с тях първо онлайн и след това на живо. Общо взето след а, а, нивото, ако бръкна на някого в окото на две години на площадката, той да няма да, се да играе с мен. На живо. Не е нужно да се запознаят вече. Ами, то, това става всъщност. Там убиват всеки ден да, вече. в игрите, така, так. Колко пъти ще убиеш в реалността? Хайде. Е. <сък> но но чакай си искам да му отговоря нещо, защото так той се то... прави тук на прогресист, който се опитва да се бере а, а при... На младите. А само при на младите. това искам Овач... да <сък> те питам едно нещо. Ме питаме вече. Не, само още нещо е, Не, е, защото <сък> нали, ти си такъв, явно много инкорпориран в физическата реалност а, и си много независимо от социалните медии и всичко останало. Ама смисъл, ако тебе те пусна утре, пак епхомине, ако те не признаваме неща, ако не съм казал. Как ли? Ако тебе утре те пуснаме в джунглите там на Амазонка и те пусне там с една препаска, колко добре ще се адаптираш? Колко точно добре mm -hmm. ти ще се адаптираш? Защо го от контекста с Амазонка? Ба, защото, тук на Лозенската планина. Защото mm -hmm. контекста, контекста според мен е, е комплексно нещо от физическата реалност и от всичките mm -hmm. други артефакти, които сме изсипали в нея. Нали, това включват съответно симулациите, симулаторите да, и така нататък. И Аз ние се адаптираме прази? към цялото. Симулираш и въпрос, за да си отговориш. Това направи да в момента. Да, даже не беше риторичен въпрос, а беше пълна симулация на въпрос. Не, че вижте, Чакайте ме... отговора. Сами минаха изборите, съм загрял. се. Да, загрял си и виждам, че търсиш младата такава аудитория, ето кибичима. Тя не наклея нас, човек. Тя си играе в фейса и в тиктока, така че не го виждам, че тя го живее този свят? Да. Ние го говорим, тя го както... живее. Като... Така че, сега, ти дай преди малко един съвсем различен а, раз... а, т .е. пример за разказ. Разказът са симула... те не са и симулации, те са наративи, които да, не са реални или пък от... разказват за нещо, което може би се е случило по този или по друг начин, митологични може да са и прочие, но те са инструменти точно да се справяме с реалността. Не, това, симулациите са тренажори. Не, аз не, не, виждам никакъв проблем, между другото, да се сблъскам с нещо в симулация за първ път. Не, защото тя е по-безопасна, аз имам наистина някакъв контрол върху нея или родителите най-малкото имат контрол. Не, не, ние създаваме непрекъснато и симулираме такива сигурни среди, в които да учим. Една учебна стая е mm -hmm. такава. Нази, аз като преподавам философия, там нали, няма като някой изгреши и да го застрелям. Нали? Или айде, един живот по-малко. Аз това си мислех, че правите. Да, да, понякога. Но, но идеята ми, че а, а, тези неща, които нали, говорим а, за симулациите и защо за наративите, те ни помагат да се справим с реалността. Въпросът е, кое не разбра е да от разликата между слаба и силна медия? Нали, ава, има разлика, има Наратива е една сравнителна. Тя е много силна медия, но за реалността. Тя не създава симулакроми. Е, или ако ги създаде, въпросът е, че тя ги връща обратно в реалността. Нали, това е едно продуктивно взаимодействие между оригинал и копие. Дори и да, окей, копието в някакъв начин да мутира в нещо, което няма оригинал, но то връща обратно в реалността някакво знание, някакъв опит. Нещо, с което и е да експериментираш, след това емпирично и да разбереш, аджиба, това наистина ли ще проработи, ако не нали, след като съм го пробвал в колайдера на, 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 на моята ученическа стая, нали, 10-15 пъти. Сяло, имам при едно момиче и казвам, ей, мацка, мога си готина. Как ще провери? Да проверим как ще работи това. Не. Примерно, казвам нещо, което ти си симулирал, иначе в една среда. Това обаче нали, при силните медии не се случва. Разбираш, те те всмукват. както каза, нали, дупката на заека. Ти влизаш вътре, нали, тази медия е направена специално да те държи нали, на хакан с допамин догоре. Нали, и ти напрекъсто натискаш на копче, нали, колко се може по-бързо от най-добре мишка. А или плъх, както и едни големи плъхове, където мога да се загубиш. Там пръстите си ги загубиш. Не знам вече за какво Не към знаеш към ли не за плъховете? Е, това са мишки, които са професионал. не си виждам. Плъхове ги. Е, така е да ги наричат сега. Това е не. някакъв жаргон. Ти не ги разбираш. Те. А нето пак аз Няма значение. Но, а... а тъ, въпросните силни медии реално са толкова привлекателни, толкова, а, толкова по-добри е, че ти не искаш да излезеш от тях. Това е големия проблем, че затваряш вратата зад себе си и не можеш да излезеш. Mm -hmm. Просто не можеш да излезеш. Имаше имаш, е, в стоте. Е, не, той е един, не знам дали знаят, сериал, който с 100 епизода, на никой не ни го препоръчвам, защото това е просто... Много все да това слезло, болница трябва да е. Да, болница. Аз съм ги гледал един след друг и това беше едно от най-тежките ми преживявания в живота. Сега шегувам се, нали? Но наистина ги гледах за 5 дена нон-стоп. Това с 100 епизода, там има всякаква фантастика. В линии, каквото са измислили някога за фантастика, там го има по някакъв начин експериментирано в някакъв разказ. Фантастика, карт. Въвши... Всичко. Супер. Всичко. А, и имаше точно такъв а, момент, който малко на матрицата прилича, нали, в който хората предпочитаха нали, да си. Така създадат копия, а, симулации в една симулирана от изкуствен интелект а, среда, в която те се чувстваха много добре, тъй като живееха в един много тежък свят, след атомни бомби и всякакви там централи, които са гърмнани, и свете е ужас. И хората искаха да живеят в симулация просто. Той сега искаме пък камулистът на нали, ядрена катастрофа. И, идеално ще живота е да живее в симулация. И всъщност си продаваха, така да се каже, реалните тела под въздействието на въпрос на интелект, който може да отиде и да изнудва майка ми аз стоям при майка си, но тялото не го контролира. Аз си кажа, Ама, ако ти не изпиеш това хапче, т.е. не се копираш в тая а, симулация, аз ще се самоубия тук. Ще си отрежа гърлото. И тя си продава душата, така да се каже, mm -hmm. нали, за да, нали, да не самоубие. Защото той наистина самоубиваш. Имаш такива случаи, в които отива и се режи. Mm -hmm. Гледай как е възможно това нещо. Но той си е спокоен, защото неговия двойник си живее някъде там, mm -hmm. на много хубаво място, за разлика от тая гнила, гадна, мръсна, миришеща дупка, наречена реалност, да mm -hmm. речем. И от тази гледна точка, нали, виждаш една силна медия, която всъщност не просто те учи, не просто ти дава опит, не просто ти дава някаква сигурност за обучение и така нататък, защото разбира се, че няма да живеем в Амазония, нали, в смисъл, там няма да оцелеем никой, даже да не изпрати 200 човека най-добре, да, упрено време ще живеем там, никой не може да живее в Амазония, освен нали, местните, които са 100, и те не са могли да живеят, както е видно. Нали, така че от тази гледна точка нали, не става просто за нали, такива крайни примери, по-скоро става просто наистина тази медия дали как казва, те обогатява като човек нали, mm -hmm. и ти дава нещо, което ти може след това да имаш контрол върху него, т.е. волята ти да, да е реална в реалността или всъщност те дереализира. И той, те на практика те прави нереален и, те, и ти взима компетентности, взима ти а, контрол, взима ти власт, гледат свободата в крайна сметка. И тук е много важният пак за мен елемент е, елементът. дори да не гледаме крайни примери, дали ти осъзнаваш всъщност, че се намираш в такава а, симулирана среда. За мен е социалните мрежи, бидейки много добро копия, семиотично погледнато, нали, това е голяма знакова система, комплексна знакова система, пребивавайки в нея, колко, в какъв процент от времето осъзнаваш, че си в знакова система, всъщност предимно се чувстваш, че си в реалността, така да се mm -hmm. каже. Това е а, значимото, тоест, ако през цялото време всички, които ползват социалните мрежи, ако ще да злоупотребяват от гледна точка на време с тях, си дават много ясна сметка, че се намират в а, една условност, както да кажем, когато четеш романти, знаеш много добре, че си в една художествена условност. И не да, можеш да произведеш но, този ефект. Но и там можеш да потънеш, какво е не може романтизма, да, потънеш, но, да речем. Но има ясна, а, има ясна разлика, нали, как да кажем, много по-визуално най-малкото нямаш тая атака, която да те въвлече mm -hmm. до тази степен. Не са бе ти протезирани тук... сетивата. Тук има много, да, много силни протези. Да, протезиране е точно думата, която на ми е допада много. Да. Между другото, усещам има една нишка, която на мен ми е много Нишката е срещу тебе, нали? <същи> <същи> с... <същи> Не знам дали <същи> нишка. А, което, <същи> което, което изглежда, че а, през дефиниране на тези места като симулации, на конкретни неща като симуакроми, Нали, а, вие лесно може да ги отделите в кутийки, така че да кажете, ето съответно, тук трябва внимаваме с тези неща, които са отделени в съответните кутийки, защото ако стоиш вътре, нали, там са ти нали, там проче, протезирани, там са тивата, нали, ти съответно ще изпитваш някакви неща, които няма са истински и прочие. Мисля, има серия, за сарказът, има, има, има за серия неща, които нали, а, в момента Посредством просто лексика успявате да ги приберете на отделно от рълността. А това, което аз ви подавам, е по-скоро следното. Те са част от реалността. Сега аз... И нещата, които хората а, правят в момента, е да се адаптират към всичките неща в, не ли, в а, едно обобщение. И съответно, като казваме, че нещо е лошо за тях, аз не мога да разбера, е че те са част от тяхната реалност. Те се адаптират към тях. Те могат да изличат ползи от тях. Те може да изличат знания, могат да изличат пари, могат да изличат емоционални ползи и така нататък. Как в такъв случай можем да кажем, че тези не са. Значи не Две имам аз. Първо, а, не е лошо. Тук не става дума за това, че е лошо. Става дума за това как дозираме uh -huh. и как това нещо ще го храносмели културата и ще успее да а, произведе а, функционални подходи функционални модели за в бъдеще, uh -huh. от една страна. От друга страна, решително според мен трябва да се избяга от а, реалност и а, тук стои философ, баш философ. Значи, това може да канибализира целият разговор, ако ще дефинираме реалност, кое е uh -huh. реално и така нататък. Това може да има хиляди прочити. Така че, да, те са част от социалните мрежи, изкусен интелект, абсолютно всичко, цялата среда на uh -huh. симулация, симулакром и така нататък, е част от реалността, в която живеем. Ние трябва да я познаваме, трябва да можем да взаимодействаме с нея. Плюсовете, които тя дава за работа, реализация и всичко друго, те не стоят изобщо под въпрос. Uh -huh. Основният въпрос е как прекарваме през културата това така. Че то да бъде функционално, нали? тая тесла да не направи целият свят пирони, да не дялка а, до кости и така нататък. Да бъде само да ползваме най-доброто, без mm -hmm. да жанем толкова негативи. Добре, но това не е ли едно от тия неща, които буквално се саморегулират? Ако в момента това доведе до. В крайна сметка по-низка продуктивност, защото ние това, което казваме, дали ще донесе това, което на нас а, иска да ни донесе. ме да оцели в сърцето. Ако ни носи наистина по-низка продуктивност, това във времето ще се отрегулира. Значи, ти си всеки ден в корпоративна среда. Uh -huh. Кажи ми, uh -huh. от всичко това, което виждаш, включително предиктив нещата, uh -huh. какво се получава? Основният ефект е, че потока, който те залива, е в пъти по-голям и по-бърз. Uh -huh. В смисъл, че всеки един инструмент, който иска да даде а, а, оптимизация, те води до по-голямо натоварване. Значи, ако някой ден измисли телепорта, сложност. това ще направи ежедневието ни кошмар. Нали? Сега някой си мисли, няма да ми се налага да летя, ако има телепорт, супер. Не, не, ти ще бъдеш 10 пъти по заед ако има телепорт. Uh -huh, uh -huh. Uh, на принципа на мечупух колкото повече, толкова повече. Така че. Uh, е, че са, ние си ние... говорим за ефективност и за така нататък, но това е една спирал, която забързва, забързва. Не, не, смисъл, тук разговора беше, дали вследствие на това, че ще използваме тези среди а, евентуално ще доведат до по-лош живот. По-лошия живот ще е вследствие на по-ниска продуктивност, в крайна сметка. Как ще дефинираме по-лош и по-добър? Сега ниска продуктивност е изключително едностранчив начин да формулираме по-добър и по-лош живот. Нали? Добър живот е едно палитра много огромна от okay. нещата. Ако не може да изличаме ползи, които да оправдават времето, което ние прекарваме в съответните места, нали? Това значи, че тези места не са полезни спрямо времето, което бихме отделили в обективната реалност. Да, това е въпрос на ценности, на а, културен разказ за а, а, какво е полза, какво е добър живот и така нататък. Наистина, дори ползата, според мен, е в много голяма степен въпрос Теоретично, на разказ да, е. и културна конструкция. Нека се съгласа с Любо, че наистина симулацията е част от реалността. Това са втори. Просто да, е. Да. И като инсепшн Тук uh -huh. Реалност в реалността. Лека полека, така, ще. Да ни, не, не, мая. това няма нищо общо с рисковете, които Калин се опитва да покаже на нали, че съществуват. Нали. Просто. Нищо общо. Нали, те не се противоречат по никакъв начин. Да, разбира се, че е част. Нали, ако така, ние нали, защо използваме език изобщо? Да направо си ръмжим само, нали, и да, да се блъскаме, нали, и толкова. Нали, ние непрекъснато живеем като... в едно знакова, межил. голям езиков модел. Това е езика. Нали, ние сме непрекъснато в такъв език. Огромен, нали, невероятно голям. А, нали, ние сме непрекъснато в такива симулации на реалността, т.е. реалност от втори ранг, от трети ранг, от четвърти ранг. Uh -huh. Ние сме, за това сме значащи същества, означаващи. Има, имаме огромни-огромни имаме вселени благодарение на тази особеност, че не живеем, не живеем в една реалност. Uh -huh. Кажа, ако някой го спори, няма смисъл. Uh -huh. а, факта, че го спорва, означава, че вече живее в някаква друга реалност. Тоест, .е. показва, че не е прав. От тази точка съм напълно загласен и да, уменията да живееш в няколко реалности една в друга, нали, тип матрешки, е супер важно у мене, в смисъл това е много важно у мене, ние не ни, ни можем да се шегуваме в този подкаст, ако не можем да направим, нали, един такъв инсепшън в една по-различна реалност, която погледнем се и си кажем, гледа го нали, в смисъл, това е, даже в, това, в тази е реалност, да, да, дори в тази реалност, да. в смисъл, така че от, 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 100% заставам за това и 100% смятам, че това се саморегулира в някаква степен, сега това не означава обаче, че не може да, да покажем нали, някои опасни тенденции и това да въздейства върху процеса на саморегулиране. Още повече, нали, точно така се случва по принцип саморегулацията с обратни uh -huh. връзки. Това, което правим в момента е обратна връзка от една реалност през друга към трета. Uh -huh. Uh -huh. От седем планини в десета. Окей. Okay. Да. Тъй като стигнахме до. Следнато малко погледа, малко е... прогрес направихме, което, <сълт> което се радвам. А в крайна сметка нещо, което е важно в нашия свят прогресът. <сълт> а... да, е прогресът. Това беше втората ми част. Да. Но. Айде. А... Ти каза, едно, едно от най-важните неща на нали, тук беше опасно. Рискуя, да. Бе, защо е опасно? Защото нали, тук много бягаме от темата, че, че е вредно, че е лошо, че еди какво си. Нали, защо е опасно? Не, не ти казах, о, развластявате! <сък> Правите неадаптивен към реалността и ти отнема свободата на хората. Ама тук що казахме, че Като реалността... Е че реалността именно е окрупнение от всичките неща, еми, в които, е. с които ние боравиме. Тоест, къде е опасността? Дай да, да го изкажем директно. И тя не е една въпросността. Нали? Това, е, тема, теза, която аз се опитвам да помогна, защото тук ти атакуваш много агресивно нали, на, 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 Калина. Пък иначе аз имам друга теза и мога, мога да обърна по очите всеки айде, един момент. Айде, айде, но все да да пак се опитвам, защото си много силен са правиш, нали? много силна медия нали? да спра... са правиш, това се опитвам Дай, да кажи че стана интересно. А, а... мога да дойде по-интересна от неговата, изобщо не, от да, само себе си да, изчезне изчезне не, неговата. на симулация. Аз също съм смърт за Туитър, няма проблем. Хикс, а, uh, uh, всъщност големият проблем, той, вие го казахте до някъде с симулациите, е, че те стават uh, нормативни. Какво означава това нещо? Ами те знаят какво ще направя аз преди да съм. Те знаят как ще, какъв е край на едно мое действие преди аз да започна неговото начало. Защо? Защото аз живея в такава среда, която ме наблюдава, аз симулирам някакви неща, давам автоматизма, за който споменах. Нали? Смисъл, аз мога да направя на аватар, се говори там на подкаста, аз си чопля носа е продуктивно. В това няма никакво значение, но а, из, изобщо аз мога да, да на, в някаква степен да създам модел, мога да правя симулакрум, нали? Тоест, даже няма нищо общо с оригинала, някаква копия на Стоян Ставро, който да се приказва всякакви глупости. Говорили сме за нов омир, да, нали? Да, аз съм, след толкова години. Се ще... мисля, че ти си симулакър. Ами, то е да, така. Да. Нали, но, но въпросът е, че а, а, проблема ми тук е с симулациите, нали? Те са е силни симулации, които са нормативни. Те са вече перформативни, даже. Манимо нормативни. Нормативните означават, че се очаква от мен да постъпя както постъпва Примерно, стоян Ставро, uh -huh. който клика лайк, лайк, лайк във Facebook. Uh -huh. Или ТикТок, че Фейсбук вече, бат, сме минали век говоря. От тази точка, мен не ме предсняват а, нормативните, дори а перформативните симулации. Тоест, това uh -huh. са именно реално, а, които създават а, на, на мястото на мен самия някой друг. А аз, къде отивам, изчезвам. Нямаме в реалността, нямаме uh -huh. в хиперреалността. Аз съм псевдосубект, който е лишен от всяка свобода на вор. Смисъл това развластяване на субекта чрез перформативни симулации, нали, е проблема, който аз виждам. Иначе нямам никакъв проблем това да е тренажор, да отида на фитнес наистина да си тренирам бицепс, а не бицепса да тренира мен. Нали, това е съвсем различно обръщане на една версия в властта, която е много опасна. Най-после стигнахме до конкретен пример. Тоест, тук това, което ам, на теб ти е проблем, е по-скоро Отнемане на нива на свобода, когато се добавят такъв тип реалности. Тоест, да. а, ти по-скоро биваш заставен да се движиш в някакви конкретни коловози и те се стесняват с добавянето на такъв тип реалности. Може и да се разширяват, но обикновено се стесняват, защото наистина се пак става про за някой, който планира, нали? Има една матрица mm -hmm. от възможни поведения и ти избираш от нея. Но, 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 но това и разширява някои възможности. Да, точно до това шах да стигна. Защото това разширение е стеснение. А, да, но, това, Uh, да, да Еми... го коментирам, Еми... даже разширението е стеснение, Еми, защото не знам какво е. случва. <същи> се случва. Мисли, да. тук, дай една пауза почнем <същи> <деснинати, мислем. същи> Но, и 10 минути и мисля. Идеята ми аз разбирам сантимента тук. А, <същи> а Не, защото а е, това в крайна сметка е някаква форма на сантимент. Не, аз бивам ограничаван посредством тези технологии. Не, аз трябва да правя това нещо, което аз мога само да лайкна, не мога да го хейтна. Не съм себе си вече. Човек. Възможно е, но ти си вече в рамките на някакъв по-различен ландшафт. Значи ти в рамките на това нещо имаш... Други възможности, освен съответните ограничения. Ти, когато си бил просто в съответната Амазония, защото очевидно стоя на става да в да, да, Количество неща, които ти може ли си да лайкнеш снимката на тази котка в Инстаграм? Еми, не си може. Мисля, това е ли е супер важно нещо, не, но това е ниво на свобода. Съответно, това е допълнително нещо, което можеш да правиш, спрямо това, което Ама, си правил в Амазония. Как свободата става клетка? В смисъл, свободата, нали, това е, пак ще отидем в свободата на волята, пак, но няма значение, ще кажем, че в физическия свят няма там е детерминирано всичко и се приключва разговора. Но, да не това не няма да го правим, да. за да може все да. пак разговора да продължи. Да, да, да. А, всъщност, а, а, когато влезеш, аз мога да не искам да лайк. аз мога искам с извинение не знам, да не казвам някакви глупости в момента в ефир. Така да се казва, че после не могат, никой няма да го изрежи и знам, че ще, ще се изложим да, Може да изрежем за клипче. Да, <laughs> да. Какъв да, <laughs> да. гиф, даже, някакъв ща нема е казваш. има супер рекламен ефект, да. всъщност. Така че реално аз може да искам да правя лайк. Обаче там имам три. колко, колко време му трябваше на Фейсбук, освен лайк, да вкарай още пет варианти. Смисъл, тук един единство единството, единството нещо, което ти поемам като пример е, че ти го имаш и това нещо като ниво на свобода. Тоест, ти когато а -а -а. си просто до реката и там се опиташ да фанеш риба с голи ръце и така нататък, ти нямаш Инстаграм no. и го нямаш като опция. Нямаш тези, те бифуркирани uh, <laughs> тези... опции. Нали? Ти си имал едната опция. Различици. Тоест, нивата на свободата се разширяват с тези Не, потенциални виж. инструменти. То, това е чудесно. Аз ням... Казах ти, че това е много добре. Въпросът е, че тук, в момента, в който това става за сметка на нещо друго, защото в един момент, нали, когато ти влезеш така силна симулация, пак ти казвам, ти загубваш опрен опит, а с него е определена форма на свобода. И то първична свобода, в която участва тялото ти. А не мозъкът ти. Не штрака на нали, нещо в мозъкът ти и там mm -hmm. а, влизаш някаква симулация, която е изцяло дигитална. Нали? А всъщност си на първичното ниво. Къде е реалността, бих казал? Там, където ще умреш. Това е реалността. Mm -hmm. нали, много е просто къде. Там, където ти бие един шамар, нали ще заболи, mm -hmm. ако съм достатъчно силен. Нали? Но а, там, където наистина, а, как да кажа, има значение. Ама mm -hmm. значение? Няма смисъл да ти обяснявам какво значение има, защото там наистина има огромно значение. Защото докато си здрав на 20-30 години и бляскаш във фейсбук някакви неща и пишеш книга, че си покорил света и имаш огромен опит нали, как точно да приличаш вниманието на хората в YouTube, нали, няма никакъв проблем. Искам на 60 години да видя. Да. Mm -hmm. Искам тогава да видя реалността ти. Нали, тогава може би тялото ще е зарязано някъде. Има и такива филми, нали, доста дистопични, нали, които просто някой го поддържа, за да може ти да се сенджи Перо. Най-накрая просто да се аплоднеш някъде и да забравиш, че имаш тяло. Само, че това са абсолютни измислици. Нали, ето, това е нали, вече самозабравила се силна медия. Нали. това е хиперреалност, която тотално е скъсала връзките с всичко, което има смисъл mm -hmm. в нашия живот. Ето това е големия проблем, че нали, те се самозаблуждават нали, тези реал... те, хората в тези реалности, че нали, са без, безсмъртни. Нали, достатъчно се заблуждаваме и в тези реалности, които имаме без технологиите, че сме безсмъртни. Нали, това е 100% факт. Нали, ама те са много силни и там вече ние излизаме извън всякакви мерки. Нали, в смисъл, някаква мяра нямаме. Нали, и за това е проблема. За това, защото ти губиш. Реалността, в която страдаш, реалността, в която свободата има цена, той се разкришва. Реалността, да в която скачам... се изгражда общност. Защото без общност не бих казал, Общост, че имаш път страда. напред. Да, кажем, да, да в... страда. И във фейсбук да. има общности, да. но те са. Mm, толкова да. са крехки, че. Кого първи? Ай, праве, да, аз мога да малко. Окей, <laughs> uh, okay. тъй като ние минахме през това, че. Uh... На нас не се ограничават опциите, обаче виждаме, че не ни се ограничават опциите. По-скоро ние избираме да. Да кажем, заменят ни се. той е дискурсивен. От не... една страна едно може, друго не може, нали? Ами не мисля, че се заменя. защото той продължава да може да отиде до реката да хване някоя риба с голе ръце. Mm -hmm. Безусно, никой не му го отне от това нещо. Тази свобода той има. Той просто избира да не я е използва, което е различно. А, различно То е... Става дума за това, за начина по който се шлифова съзнанието и какви избори вижда пред себе си като възможни. Mm -hmm. което адаптацията с Реалност. В смисъл, то, това съзнание се шлифова или съответно се, нали, се молдва, нали, така че да фитне на конкретно това нещо, с което се адаптира. И съответно, ако той се адаптира спрямо а, лайкове в инстаграм гледане на стримове, играене на игри, правене на код и така нататък, и съответно живее изключително удовлетворяващ а, живот вкъщи по 14 часа на ден, еми, окей. Okay? В смисъл, това е нещо, с което той се адаптира. Той е а, излича удоволствие от това нещо, той е продуктивен в рамките, той е реализиран съответния човек от това нещо. И да, той има всичките останали неща също на разположение, Никой не му ги е отнел. Но той просто избира да не се възползва от тях. Ако счетем, че това е избор и че той е удовлетворен, тук аз не бих могла изобщо да споря. За мен е, а, е под въпрос, но какъв процент от хората биха чели това за реализация достатъчна и а, биха били щастливи и колко време би траяло това а, способността да разгръщаш себе си ага. защото дори да отидеш да хванеш една риба в реката, това може да бъде някаква инициация, някакво посвещаване в истинския живот ага. все повече и повече а, този виртуализиран начин на живот ограбва откъм посвещаване и, в истинския живот влизане в истинския живот, правене на нещата наистина това е една, бих казала, първична потребност, която трябва по някакъв начин да бъде удовлетворявана. Ще има нужда от повече програмисти във времето, да, сигурна съм. Но пак няма да успеем всички да сме програмисти. Някак си няма да е пригодно за всички. Ето, беше конкретен пример с това нещо, но. но, но... Както ние казваме, че не то, не казваме, че е лошо това с социалните медии и така нататък. Тук просто казахме, че физическия свят е очевидно изконното добро, където ние, ти биваш е, иницииран нали, с е, лове на нали, е, риба с голи ръце и така нататък. Може и друго, нали? Тоест, ние Тома като, зоня, като казаме... изконното, изконното добро. Нали, ми дава то очевидно. Това той е физически. Зло. Искам да го физически... е... да казахме изконното, е изконното добро. Физически. Изконното физически. Е, е, мамата си трака толкова е яко. Там... Е, така е <сък> ако, ако ние проръжаваме да слагаме само тия положителни характеристики нали, на, на реалния Добре, физически свят... Добре, дай да минем през злото тогава, злото онлайн и злото в физическия свят, нали. нека и това да... Може, може, само си отвършвам mm -hmm. мисълта, нали, защото ние прожаваме да казваме колко е, ако като е офлайн, колко е готино като сме наживо, нали, като си говориме с хора и така нататък... Сигурно поне 15 път съм го казал... <сък> Да. В този разговор. Аз така го помня. <рес> <рес> <Tá>. uh, <рес> <рес> така какво симулира. Добре, <Начираме> че имаме запис, по се проверяваме да, всичко. Ще го минаме след това през някакъв <рес> фея <рес> и там. и... Сега загубих се мисъл от това. което Пет минути. Пет минути. <рес> <рес> Айде, сега съм аз. Сега съм аз. <рес> сега да ти кажа аз какво Ето <сълът> е, това ти прати социалните мрежи, докато скролваш, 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 скролваш да. и ми се да му кажа, докато му дам малко шанс, че като стана, като че никога нямам избора да отира да лова риба или да си прегледам почтата. Ама този избор никога не съм го имал сутрината като стана, разбираш ли? Чот не е сега на воля. Обикновено почвам да си врата телефона и изобщо не мисля, че мога да отида да лова риба, разбираш? И това е начинът по който всъщност свободата се управлява. Свободата се управлява и става средство за контрол в момента, в който направиш един избор, твърде, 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 още колко бе да го повикаха, нали, привлекателен. Когато и затова дявола какъв е, той е изкусител, той не ти отнема свободата на воля, той прави точно толкова силно нали, желано това нещо, което mm -hmm. той ти предлага, че ти просто в един момент го избираш. Значи това е големия проблем на човешката воля, нали? че всъщност е много лесно изкусима, много лесно може да изкусим. И медиите, разбира се, които рекламират и те какво да правят, нали? трябва да си купиш нещото. Те не го правят това, това, това е реалност. Фейсбук не съществува заради това голям кеф нали? за сериализация в една нова реалност, която ти дава невероятни умения. Нали? всъщност ти ставаш страшен траш, професионалист. Нали? Реално, Фейсбук иска да ти продаде нещо, разбираш ли? Нали? Това, това, съществува Фейсбук. Хайде да си mm -hmm. го кажем, нали? Това Фейсбук. Тикток, айде, Фейсбук вече мъртъв да живее. TikTok. нали в смисъл от тази точка нали ти нямаш никакъв, никаква причина да мислиш за самореализация там, там е за а, реализация на продукти място, така че не говорим изобщо за е твоята реализация а, там. Чакай се, чакай чакай, чакай се, пак, пак се радикализира, сега да ми кажеш нали стоят 5 човека на една пейка при 300 години и съответно тя пейката не е измислена за самореализация и така нататък, това е просто един от инструментите с които нали ти можеш да си комуникираш с хора. Това няма тази заявка Саме, да бъде за е професионално място и така нататък. Не е нататък. комуникация, важна. Съответно, по същия Никой начин, по който да ние казваме, че а, дигитални технологии може да ни вкарат в някакъв коловоз, човек, буквално до преди няколко стотин години, може да си представиш хора, които са били в коловоза, отиваш, купаешь, нали, 12 часа, се прибираш и това е. Са, айде, нали, в момента имаме просто много по-голям избор. И да, тези избори, които са и новите това не е избори... На Фейсбук, обаче тези новите избори, които имаме в момента, ние можем да ги избираме тях по-често, защото са ни по-интересни, защото са по-адиктив, защото по са по-продуктивни. Така, по да. Лесното е основна отправна точка да. на избора. Зависи, зависи защото това, това, отново е дерогатив. В смисъл, а, имаш много избори вследствие на нови технологии, които са безкрайно по-трудни от всичко, което може да пееш в физическия свят, а, което не значи, че а, нали, те са по-малко стойностни. Нали, те изискват по-различна компетенция и прочее. Единствено нещо, което казваме, че ние в момента имаме много повече избор. И дори тези нови избори също да ни вкарат в коловози, е много по-различно от това да имаш просто едни коловози, в които можеш да вкараш, в които може да бъдеш вкаран. Мисля, отиваш, репродуцираш се, храниш се, сереш, спиш и отново. Дали смисъл, това ти е било буквално императива на всяко живо същество, включая и хората, до съвсем скоро. А сега мисля, че не е това. Сега, в момента, имаме някаква палитра от неща, които се служат между тия Кои неща. Които се сублимират онлайн, голяма част от тях и всичките тия неща, хората ги правят онлайн, се ръд, възпроизвеждат се или правят да. опит или да се възпроизвеждат. Но не едновременно. Да. Бога, не едновременно, за забравя хора на Да. Ами някои, може би дори едновременно, нали, в различните да. платформи, всяко едно от тези неща може да го видиш по различен начин, да. визуално, словесно и всякак. А? И. А, Основно е по-лесно онлайн. Ама ти не ли си чувал за парадокса на избора? Чувал си как сега? тук играеш на някакъв роля на адвокат на дявола, опитва се а... да ни опозира. Иначе. А, абсолютно неуспешно. Не. парадокса на избора, знаеш какво? Мене ви какво, да се, да ме? се случва, когато... Как искаш един, един човек да загуби възможността да избира? Как искаш? Как да го направи? Да няма пари. Не, <сълнител> Просто му предлагаш 115 15 неща. И му <сълнител> описваш. Живко, ти а, нямаш да. пари. Ти, Кой ти не можеш ти да разжобаш. <сълнител> <сълнител> да, а ти предлагам ти да избереш между 115 начина начин да почнем днескашния подкаст. Ми ние не можем да го почнем, бе, човек. Ние няма да го почнем изобщо. ще се откажеш, да пием. Защото <сълнител> там поне има две питията които могам да пием. Това ми звучи бе. като повече срещи, които имах днес към живота. Това 115 на избора това е, че колкото повече, толкова по-малко. Това е антипух. в смисъл, на практика при изборите, особено когато сте ги пляснали много лесно да ги избереш, това е избор без избор или така наречения в маги... картите, всякакви магиосници. Това е най-важното. Нали, избран избор, т.е. ти по необходимост избираш картата, която той после ще ти покаже. Това е най-голямата работа на медиите и рекламата. Ако това не го можеш, го правиш, просто не влизай в този бизнес. Те това ти правят. Ето ти свободата, избра си точно тази карта. Е, бе, това е точно призика и правото. Е. Сега ще имаш нали, билет за еликвост и нататък. Нали, добър как може точно това да избереш изцяло свободен и въпреки това. Нали, в смисъл, това правим нали, в тези медии. И реално, нали, когато говориш за. Ако искаш да го стъписаш човека и тотално вече да няма никаква представа, ако прави, нали, просто му дай на 12 000 пробиотика и му кажи, избери си, бе, си е свободен. И аз го правя, камбе. Абе, Любо, какъв пробиотик си пил ти? Я кажи да си го пия, взема, аз, защото тук четах за 100 пробиотици, нямам никаква представа. Само, че това е телефон, а ти най-вероятно го в Аз съм, да, аз, съм, с, да, аз да. съм старомоден. Винаги ти звъня на телефон. За, за такива важни неща. <laughs> за такива важни неща <laughs> <ме> звъня, <laughs> по телефона, нали, да не ме подслушват. А, но, защото пък съм много съмните, така, подозрителен. А, те въпрос е, че... <laughs> та въпросът е с твоите избори, че нали, става много хубаво да живеем в избори. Всъщност не е това. Ни... колкото повече избори, толкова по-малко свобода има, защото при свободата има някаква как да кажа, една потенциалност, която е м сега ще кажеш, че не е 100% така. Вярно е. Сега не, не се отварят отбора. много по-широки възможности, mm -hmm. но медиите, които създават тези силни и лесни симулации, не са сред тях, разбираш? Тоест mm -hmm. аз съм съгласен с това, което казваш, но то не касае най-големите симулации, в които живеем в момента, нали, технологично обаче, защото пак ти казвам, езика също е така симулация, аз ни го няма да се откажа от него, нали, то се личи. А, нали, така че, а, за, за, това аз съм на 100% в това, което ти казваш. Нали, езика ни е дал, езика какво е направил? Той не е ограничил реалността. Виж, при нас под чанта разбирам, или под а, чаша разбирам нещо много специфично, макар и е то да е Ейдос, нали, някаква идея за чаша, хиляди видове чаша мога влезе да влезе вътре. Обаче аз вече не мога да разбера нищо друго под чаша. Тоест езика, думичката чаша ми е ограничил свободата да, раз, да възприемам реалността. Излиза нещо, което ми изглежда като чаша. То не е чаша, но аз му и към чаша. Кой е това? Нали, аз лесно ми е да избера, че това е чаша mm. и да кажа, че това е реално, всъщност това е чаша. Нали, но всъщност а, езика, който ми е дал възможност да разбера, че това е чаша и да обхвана страшно много чаши в това, нали, на практика ми е отнел възможността да да, да, да имам реалност, която не е чаша, а око, около чаша. В нали, смисъл вече около чаша няма, то е чаша всичко. А, така че а, съм съгласен, нали, това е много важна диалектика вътре в тези, тези хиперреалности, нали, но в никакъв случай не бих казал, нали, че технологиите, които в момента говорим, доколкото разбираме това, социални мрежи и проче, нали, които са основно платформа за реклами и нали, за вадене на пари, които и бодриар на крайна сметка адресира, макар че тогава не е имало такива неща, когато той е писал това нещо преди 50-60 години повече даже. Така че в общи линии съм съгласен с тебе, но не е за това, за което си говорим. Супер. А, нека тогава да видим всъщност как, каква е емпиричната база, през която Бодриар формулира симулакрума. И може би ще е полезно. Той започва от всъщност разглежда тези Преразкази на света, да кажем, през радио, телевизия и преса. Това са медиите, които са съществували тогава. И а, колкото повече набираш емпиричен материал, виждаш, че тези съдържания препращат едно към друго че всъщност ти трябва да си компетентен за начина по който е изградена медийната среда, за това какво означават понятията в нея, за да можеш да разбереш това съдържание. Не е необходимо да си компетентен за външния свят повече. Необходимо е да си компетентен за вътрешния свят на медиите, за да разбереш. Между другото, това го виждаме и в момента, като си пуснеш по телевизията да гледаш, има някакви реалити, звезди, на гости, някакви хора, които ако не си гледал, не знаеш кой е той, mm. изобщо не можеш да разбереш защо е там и какво е това, което ти говори. Това нещо, което ние наблюдаваме в момента с социалните мрежи и а, адресираме него като симулакром в голяма степен, то се е усещало още до ниво телевизия. Нали? Защото когато е формулирана тази идея, е ставало дума за медийната реалност, която обхваща преса, радио и телевизия. И нищо повече. И вече е било видно, че начина по който се задава дневния ред и начина по който темите влизат, създава тази хиперреалност. Всъщност, той даже казва, че а, това, което се случва в реалността, в някаква степен става по-непознаваемо, на базата на това, че имаме толкова много слоеве, репрезентации за нея, натрупани един върху mm. друг. Нали, през слоевете вече нямаш видимост. И аз съм съгласен, между другото, че това е така. Ние отдавна сме загубили реалността, но аз ти казвам, кое не връща, тялото ни връща. Тоест в момент, в който ме заболи зъба, представям да правим лайкове. В смисъл, пак могат да ме активизират нали, в всякакви такива симулирани среди, но въпросът е, че когато почвам... Има нещо, което ме връща. Пак аз така, така пробивам обратно този път през многото натрупане една върху друга нали, реалности, да ги наречем, окей. Нали, там, където наистина шумра. Това е истината. Също, наистина, hmm. И наистина, това е мементо море, в крайна сметка. Мементо море означава помни реалността. Нали, реалността на собствения начин, по който съществуваш. И ако някой ми каже, че ние можем да свиваме без да умираме, т.е. безсмъртият, за което е толкова много леем, реално ние няма, не, За мен това просто не е мислимо. Това е съвсем различен а, модус, нали, в който. Това е симулация. Това е абсолютна. И то, и то не е ясно дали е симулация, защото нали, безсмъртието го няма. А, има го в биологията, някой ще каже там. Както и да е, да не влизаме в този разговор, но за мен. А това е единствения начин да си пробием път назад. Нали? Yeah. И, и там е емпатията, не само болката е там. Там е и това да може с някой просто да седиш нали, и да умрете заедно и така, просто седейки един от друг. Нали? До за... Във Амазония. Във Амазония. <сък> <И> в Амазония. В В Амазония, за Фейсбук. Както и е, да. Там, там не мога да седнеш, не мога да хванеш човек за ръката. И съм, може да го симулираш това, но mm -hmm. мен ми струва, че а, uh, има граници в симулацията, но това е много, много голям разговор. В смисъл, дали може да се симулира нали, това брени на ват. Mm -hmm. дали, дали може да се симулира телесен опит и изобщо цялата феноменология, която идва от въплътеността, Мерло Пунти и всички останали. Той е там Ник Бостром но, се цялата му идея. Там за... Ник Бостром е, да. Но Мерло Понти е много по-силният по философ, нали, случай, който... Ще е по -сред, по -сред, по -сред, е има феноменология, която... Между другото, аз много съм се чувал, защо феноменолозите не работят заедно с невро... Uh, Примерно невробиолози или невролози, защото според мен двете, двете вървят, разбира се феноменологията от доста пълодавна, неврологията от по скоро му вървят към едно и също нещо. И mm -hmm. използват различните термини, ако, ако ги чуеш, ако говорят със собствените термини, ни един не няма да разбере изобщо колко говорят другия. Mm -hmm. а, аз обаче се, слушам, да, се опитам да слушам и двете и мога да ти кажа, че са много близко един до друг, просто толкова близко. Че не е истина. Но, но наистина, този разговор просто става в две различни ехокамери и не може да пробие тази стена между двете hmm. ехокамери. А всъщност това е разговор и за реалността. Hmm. Защото невроните създават от едната гледна точка реалността, а от другата страна преживяването на тялото. Същност, е едно от нещата, които ам, не ни, от моя гледна точка е по-скоро измеримо като Пасив вследствие на социални медии, вследствие на дигитална комуникация и проче, е не толкова ниво на свобода, а, не това, което сега говорихме, не, не е толкова, че ни отнемат някакви неща, не е толкова, че не можем да ще правим по-малко неща, избора ни е по-майнчек и така нататък, а просто, че ни поставя в такъв тип рамки, където, въпреки, че има наистина това ниво на свобода, Нали, това нещо, което се случва около нас, то лека-полека лека ни пушва в рамките на много по-опростени и не нюансирани балони. Нали, то това е нещо, което пък вече е измеримо и го виждаме, че се получава. Нали, както по и политика, така и по серия други мнения. Тоест нюанс и разнообразието на, а, на идеи, а, това по-скоро е нещо, което виждаме в момента, че изглобява. Има доста симулация даже за това нещо. Нали, които, а, нали, хората имат всичко на разположение, обаче те в крайна сметка гравитират към едни и същи глупости, защото те са най-най-атрактивни. И, и ш... те биват... Чистени линии, радикализация... и те Фрагментиране билат... на... То даже е, а, в някакъв смисъл ти е укрупняване. Защото фрагментиране пак мога да, да си представиш, че имаш. Да, повече... ти имаш много, много, много функционал. Много фрагменти, множество. Да, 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 докато да. Да. Да по-скоро имаш укрупняване в конкретни а, обобщения нали, от а, теми. Вижте, тя даже думата, за това е профанизация в някаква степен. М -м. И това според мен е по-големият проблем, отколкото е ниво на свобода. Правилният път тръгна се, Имаме М -м -м. прогрес. Айде да му го върна. Аз искам да ви пусна някакъв андък тук, поне и вие да... Разбахте да... аз какъв адвокат на дяло си. Никакъв. <с grasp> аз като заначавам не съм адвокат. Да. Всъщност ти ако си адвокат, аз какво съм? Ти си антиадвокат. Не на адвокат. Като изключваме вече нашата лигавщина, която прекарчва някаква форма на граници. Искате ли все пак да си представяме Малко като нали, захождайки лека проект към финала на, на днескашния ни епизод. А, нещо, което е малко повече свързано с не толкова а, сегашното в момента, защото няколко пъти нали, не загатваме. Сега какво ще се случи, ако нали, може да живеем в симулация? Нали, какво ще се случи, ако може да симулираме пиона, Тук ще оказвам, допир и нали, прочее и така нататък. Мисля, какво е от ваша гледна точка притеснителното за бъдеще? Мисля, за, за бъдеще, където е малко малко по-различно от това, че ще лайкваш ние същи котки в Инстаграм. Защото някакси това, да, разбирам, че е проблем, разбирам, че може да, се, да си го представяме като профанизация и така нататък, но, но това, ли е, това, това, ли е, нещо, което мислиме, че ще а, съсипа човечеството след 120 години? 150, нали там, проче, нагоре. климата. климата. Добре. Да точно климата ще го с социални медии. Та, а... То ще съсипе човека след 120 години. Кои са нещата, пиам, които вас са малко по out there? Мисля, като, като импликации на база на този път, който взимаме в момента. Общуването. За мен отпечатъка, който социалните мрежи оставят върху общуването, то е естествено до някаква а, степен. Когато нещо ти дава възможност толкова много да общуваш, има някаква, нали, обратен ефект, някакво обратно течение, странични ефекти някакви. Всяко едно нещо има полза и смисъл до някъде. И когато се свръхна си, ти спира да има а, mm -hmm. смисъл от него. В момента наблюдаваме една свръх комуникация. Можеш непрекъснато да отговориш, всеки е достъпен, може да го намериш, може да му кажеш всичко, сега искам това, да кажа после онова, mm -hmm. тук ще му напиша коментар, там ще му изпратя съобщения и така нататък. Mm -hmm. Нали, включително случайни хора могат нещо да започнат да ти пишат и а, всичко останало. Ето това, този отпечатък, който оставя върху общуването е от една страна и от друга страна факта, че липсата на контакт, другия е сведен до една, а, едно свое мнение по една конкретна тема. И нали той mm. вече много лесно става от путинист до там, каквото се сетиш, до другия край, последния и да затвори вратата. Усмени. Да. И а, това е първо изключително редукционистко и дразнещо. Второ наистина е а, м, а, фрагментира, профанизира. Това нещо оставя отпечатък върху начина по който хората общуват офлайн, mm. според мен. Mm -hmm. Дали? Но, да, мисля, да. А, нуждата от другия трябва да продължава да я има, защото тя е корективна и по някакъв начин запазва човешката стойност в тебе. Ако всеки е заменим, онлайн имаш безкрайно много хора, хубаво, да съм в тая група, ти я се Еди, какви си отивам там, uh -huh. те я се Еди, какви си отивам там. А, това нещо води до. А, а, Навици в общуването и пътеки мисловни, пътеки трайни поведения, които са а, вредни за социалната тъкан. Аз лично виждам рисковете по посока на общуването. Хм. И според мен задачата на културата е в, някакъв, в някаква степен да помогне точно това да, да храносмелим тази форма на общуване, която ни е била несвойствена досега. Да, а, да успеем да преодолеем страничните ефекти и да вървим към нещо по-функционално и нещо, което е по- съзидателно като а, резултат от общуването. Защото mm. в началото, когато възникнаха социалните мрежи, по-скоро се казваше, че това суперно ще демократизира всичко. Нали, виждаме там десетина години по-късно, че доста наивна а, концепция е било това. Mm -hmm. И мога още половин час, ама няма смисъл. Да, това всъщност можем да го наречем, както има хиперреалност, хиперкоммуникация. Али, ние непрекъснато сме в комуникация с някой, али, докато сега говорих, трябваше да отговоря на един смс, звани ми някой и така нататък. Тая достъпност, т.е. наличието на, на канали, които вече не са симулации, но да, симулация на някакъв контакт е, но си е и контакт просто от друго естество. А, както ти каза, нали, наистина е така, обогатява се реалността с нови такива, нали, някаква мултиреалност, ама не паралелни, ами интегрирани една в друга. А, така че тази хиперкомуникация е доста изтощаваща, наистина. Това, е пак отиваме до парадокса на избора. Нали? толкова много, колкото повече, толкова по-малко реално е. Тоест, .е. с толкова по-малко комуникирам, ти си имал този проблем ние сме говорили включително на възможно ли диалога. В имаме толкова много инструмент за диалог, ние не можем да говорим диалог. В смисъл, напротив, точно обратното е, ефектът е, колкото повече диалог, толкова по-малко диалог има, а, реално. А, така че се оказва, че има някаква щупена частица в цялата тази система на, на комуникация. Нещо не е както трябва и ние трябва, може би, да помислим върху това, и да се върнем там, където като че ли няма толкова много и съответно наистина е достатъчно много. Но разбира се, това е много сложно. Това е много лесно да се каже, приказки, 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 Шекспир го е казал, нали, обаче е трудно да се оцели. Mm. Важно е да се проблематизира. Това е големия смисъл, според мен. Наистина да проблематизираме а, такива супер привлекателни, хипер привлекателни симулации, нали? свърхреалности, които много така са много силни. И, и, и привличат, наистина, смукват огромно количество енергия на хората. Защото аз не съм видял някаква реална общност, наистина, в хиперреална среда. Кои общности? Нали, фейсбук групата. Фейсбук приятелите, приятели ли са? Фейсбук групите, групи ли са? Не нали, какво за всичко това са точно нали, някакви думички, които са загубили представа за себе си. Нали? Завило им се е свят и нали? не са превърнали в нещо, което никога не са били. Така че за мен е нали, това, тето казва, ще ти отразява ли се офлайн реално, ми първото офлайн изчезва, нали, е вече е офлайн, нали, смисъл и той не е онлайн, нали, ако искаш да си офлайн, трябва да си онлайн. А, така че от тази гледна точка самия той вече страда от тази така, непоносимост нали, към него, защото той няма потенциала да направи каквото и да е било. Когато се върнеш от онлайна в офлайна, ти вече си загубил този опит, за който ти казах, Uh, и трябва те първо да го изграждаш. Така, Примерно, ако 6 часа седиш при болни и гледаш как умират, нали? Смисъл, това е много различен опит, ако 6 часа играеш, нали? кажи ми някоя игра. Call of Duty. Примерно. Да. Смисъл, просто е много различен опит. И кой от двата опита ще ти помогне да седеш на група, т.е. .е. група общност, да не, тая група, да е. общност, добре, че не си ги нарекли общност. Има Facebook общност, има и такава думичка използват, използва. Да, не, не само групи. Creates. Да. Ето, нали? т -т -т просто тези неща просто променят за съдържанието си. И има млади хора, които не са виждали общност, но са виждали фейсбук общности много и участват в тях. Не участват в една общност, но участват в 10 хиляди общности. И това обърква нещата просто, защото те са наистина различни. И М -м. Това, е, това е нещо, което искам аз да проморетизирам специално в този контекст. Като го кажеш с български думи, се усеща много добре общуване, споделяне, общност и така нататък. Всъщност за подмяната М -м. на тези съдържания, нали, както казах ти да. за чашата, примера, вече чаша е това. М -м. Нали, тези, нали, какво значи. Да споделиш нещо и какво значи да го шернеш. А, при нас плюс е, че като го кажем с чуждицата, значи mm -hmm. едно, като го кажем на български, значи mm -hmm. друго. Da. Но глобално съдържанието се променя. Може ли да споделиш живот с някой друг? С бутона Шер. Да го шернеш. Да, може. Това е. Със жена с жена си така. Шервам ти моя живот. От летнатък, в добро и в зло. Еми, no. освен да благодарим на Крина, че успя да шерне с нас. Uh, <laughs> малко, малко мисли, идеи на тема, симулация и цялата проблематика покрай нашето настояще и бъдеще. Uh, опитах се, опитах се малко да ви почупа главите и според мен успях. Ностър. Uh, според мен е хората трябва да, да лайкват и да сабскребват. И да шерват. И да шерват. Защото това е единствената опция, която те имат. Не, те нямат друг вариант. Той е един коловоз, който винаги води към лайкване и шерване на това видео, подкаст и прочее. Абсолютно. Няма избор. И също така да благодарим и на съответните хора, които може би са изслушали нашия епизод. Благодаря, че бяхте с нас. Също така, ако имате идеи за Други потенциални епизоди и теми, които искате да заходим в нашите, в нашите серии, можете да го направите на ratio.bg във Facebook или в Instagram, а пък ако решите да им подкрепите по малко по-комерциален начин, можете да го направите на racio.bg на клана черта Support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път!